Аз съм Yu-Gi-Oh! Master и днес ще ви покажа още един нов дек. Ето го. Да започнем с чудовищата. Ще ги отделя. Така. Трап картите и спел. Така. Чудовищата са Гайата Драгон Чемпион за полимеризация на Гайо и проклятието на дракона. Черния магиосник, още един черен магиосник. Жилето. Екзодия. Всъщност екзодията, която тук не е тази, която искам да е тази екзодия. Така, хилядолетният щит, Бебе дракон, Twin Head Dragon. Това е много рядка карта. Синелкия бял дракон, Спринт Рил, Корибо, хилядолетния големия щит, магиосника на хаоса, хелския пазител, чаркол печ и водния магиосник. Така. Сега да ви покажа спел картите, които са Възкреси чудовището, Mystical Space Typhoon, ритуал за призваване на магиосника на хаоса, полимеризация, ковчега на екзодия, мозъчен контрол и още едно Възкреси чудовището. За всеки случай. Трап картите са Middle Force, Gem Defender, Title, Tornado, Skull Dice. Някой от вас не се сеща какво прави тази карта. Може да хвърлите едно зарче и примерно зарчето пада на 300, тогава чудовището на противника се намаля с 300 атака и защита. Другата е Ace of Turned, Боби Гоблин, и още един Skull Dice. Това беше. От мен да ви е харесал и довиждане.